Аз, господин Димитров, последна контролна среща Берое победи. Знам, че ще кажете, че резултата не ви вълнува, но все пак доволен ли сте 4 гола? Това е последното нещо. Опит съм повтарял, че резултата не е толкова важен. Важно беше футболистите да добият нужния игрови ритъм, защото знаете поради какви причини. Ние бяхме с много нарушена подготовка. Хора болни, в карантина, контузини и така нататък. Вижда се, че още доста трябва да добавим в кондиционно отношение игрово, но времето е кратко. Няма причина да се оправдаваме с проблемите, които сме имали, защото никой няма да пита, трябва хората гледат за резултати и ние сме длъжни да излезем максимално така мотивирани, с настройка боева, за да преодолем тези слабости, които пропуснахме през подготовката. Какво остана за последната седмица, тъй като сам казахте, че не беше най-пълноценната подготовка, която със сигурност сте водили? Да, обективни причини бяха. То всеки отбор може да се случи, но знаете, че при нас разболяха хора, след това в карантина бяха 7-8 човека, контузии, основни без нападатели играем. Сега виждате, че търсим някакви варианти да измислим без нападател да се играе, но надявам се тая седмица, която имам до края, така да добавим още и да изглеждаме вече в по-добро функционално игрово състояние. Това ли е окончателната група от футболистите, като сигурност няма да е приятно, ако последната седмица стигна до трансфер на някой? Мисля, че това е групата. Не вярвам да се стигне до последната седмица, защото няма такива наченки. Мисля, че това е групата. Имаме отвън още 4 човека, които надявам се да се оправят съвсем скоро, защото това са двамата нападатели Фал и Кокула, Октавио. Охене, мисля, че той след карантината по-бързо ще влезе в ритъм. Но тези хора трябва да влезат, да може да добием друго лице. А колко са близо те до завръщане на терена? Въпросите, които ги изброихте. Въпросните. Карлос Охени според мен е най-близко така до завръщане. Октавио има проблема в Ахилеса. Кокула и Фал, знаете, че имат Фал след контузите, която получи Царско село, нали, се възстановява, но той върви добре. Мисля, че физически вече е добре, но игрово ще му трябва време да влезе в игрови ритъм. Фал се надявам тази седмица да тренира пълноценно и той, ако тренира пълноценно, мисля, че ще е готов даже за матча с Ботев Враца. Поне по едно по време. Казахте за това, че използвате различни варианти в атака. Наясно ли сте горе-долу с това, което ще започнете срещу Ботев Враца, именно в фанзивен план? Може би там са най-големите ви въпросителни. Ами да, надявам се през тази седмица, която предстои да се оправят някои от нападателите, тогава вече ще имам яснота 100%. Ако не, ще трябва да търсим и да импровизираме определено. Благодаря.